Много от моите шофьори са свикнали само да ходят до бензиностанцията, да наливат гориво в колата и да карат. Но ако искате един автомобил да ви служи вярно и да го имате за дълго време, не е достатъчно само да наливате в резервоара гориво и да го карате. Автомобилите имат нужда от поддръжка, както и от проверка на течностите, които са в двигателния отсек. Така че нека да разгледаме какво стои в двигателния отсек на един автомобил и какви течности трябва да се проверяват. Всеки един автомобил има различни течности в двигателния отсек, зависи той дали е бензин, дизел, електрически или така нататък. На всички автомобили течностите се намират в двигателния отсек, няма значение дали са бензин или дизел. Също така при електрическите автомобили трябва да се следят и определени нива на течности. При този автомобил, който е двойка SDI дизелов, ето тук се намира казанчето за хидравлика. Която течност за хидравликата е хубаво да проверявате нивото на течността поне веднъж седмично. При този автомобил имаме щека за измерване, която щека е разделена и може да измерите чрез нея какво е нивото на хидравличната течност в автомобила. В случая тук е на максимума, няма нужда от доливане, но макар че няма нужда от доливане, хидравличната течност в един автомобил също така се изменя на определени километри. Срокът на годност на хидравличната течност е 2 години или до 100 000 км при повечето автомобили. Също така, когато подбирате хидравлична течност за своят автомобил, е нужно да кажете точната марка и модел на вашия автомобил, защото хидравличните течности биват различни модели и цветове. При Volkswagen по цветът на капачката може да познаете, че сте с зелена хидравлична течност. Също така един от важните елементи на автомобила е охладителната система и нивото на охладителната течност или антифриза и е нужно да следим нивото на антифриз в охладителната система. Антифризът също така е различни цветове според марката и модела на вашият автомобил и от двигателят, с който е вашият автомобил. Те са също различни цветове, като зелено, червено, лилаво, жълто и така нататък. Не е подходящо да слагате какъвто антифриз ви дойде, а е хубаво да сложите точно препоръчения антифриз за вашият автомобил. От тази скала, която се намира на казанчето ви, може да следите минимума и максимума на вашият антифриз в автомобила. Налива се посредством отваряне на тази капачка. В случая тук капачката е синя, капачката не се гледа за цвета на антифриза при този автомобил, а се гледа в каталог, който всеки един магазин за авточасти като нашият има и може да ви каже с какъв антифриз е вашият автомобил. Непосредствено до казанчето за антифриз се намира казанчето за течността за чистачки. Както виждате на капачката е изобразено челно стъкло и праскалка за челното ви стъкло, която пръска. Тук имаме цедка, на повечето автомобили има цедка. Когато наливате течност за чистачки, да не паднат някакви малки частици, които да запушат праскалките или да развалят моторчето за вашите чистачки. Ето тук стои щеката за масло. Издърпваме щеката, зачистваме я, трябва да бъде поставен автомобила в хоризонтално положение и да са минали поне около 5 минути след като сте го шофирали. Не веднага след като изгасите автомобил да проверявате маслото. Мушвате пръчката за измерване на масло, изваждате я и виждате докъде е нивото на маслото. Нивото на маслото на автомобилите трябва да бъде до максимум, както е случая на максимума. Тук може да видите това е минимума, това е максимума. Отбелязано е с чертички. Това е едно много важно нещо, което трябва всеки един автомобилен шофьор да го проверява в неговия автомобил. Дали нивото на маслото му е на максимум. Ако на вашето масло е в минимум, долейте масло. Ако често доливате, най-вероятно имате някакъв проблем с двигателя. Маслото на повечето автомобили се сменя в рамките на между 10 и 15 000 км, зависи с какво масло карате вашият автомобил. Дали е масло Long Life или е стандартно масло за вашият автомобил. Също така много от автомобилните шофьори подценяват спирачната течност. Спирачната течност се сменя на всеки 2 години. Не губи своите свойства, но ако не бъде сменена в рамките на 2 години, води до определени проблеми с спирачната система, като затягане на спирачните апарати, на буталата на спирачните апарати, ръждясване на спирачната система и така нататък. Има уреди, с които се измерва влагата в проценти в спирачната течност, но е хубаво на всеки 2 години да я смените. Спирачната течност на по-старите автомобили е DOT 3, а на по-новите е DOT 4, DOT 5 и DOT 5.1 и други. Спирачната течност на този автомобил се проверява от ето това казанче. Вдигате и виждате нивото на спирачната течност.
казанчето е разграфено, но няма как да ви покажа къде е минимума и максимум. Но ето от тук също така се и долива. Течностите на автомобилите, които ви показах в днешния клип, е хубаво всеки един от шофьорите всяка седмица да проверява дали са в оптималните нива за автомобилът. Или когато ви предстои дълго пътуване, е хубаво да ги проверите. Ако имате нужда от авточасти, автоаксесуари или консумативи за вашият автомобил, може да я намерите в град Плевен, ЖК Строгода срещу Лидъл или на уебсайтът ни autokrasi.bg. Успех!